Здравейте, играем днес към CS с хакове. Тук малко с хаковете. Виждате какъв хед му бих. Още един. Да, защото тук малко манервят всички. А той бе умира Всички тук първо. са с... Тук двама, трима от ядата бяха с хак. И сега гледайте кой ги прави. Имаме телепорт. Ще ви покажа хака. Вижте, имаме телепорт. И аз телепорт да... Спид. И да. И наверняка имаме X-Ray. То са много тъпо. Аз го видя къде. Виждате. И имаме X-Ray. Когато видим някой мърдник му се насочва постоянно на главата. Не винаги го убиваме само с хед. Има ли? Къде си намерил на Янка? Ето го. Вече знам. Да бягат. Бригадата голяма се бие да черпа. Той КПК просто отклипа, помисля да замахна той КПК. Стане тъпчето, защото не знам как да го правя. Защото аз не искам инсърта. Ядай! О, какво е? Видяхте ли какъв е хакер пак? Аз го вермия, той пак не умира. Има хакер, аз ви казвам. Просто тук. Сега ще убия някой с нощта, който ще ме банна от ние чапова. На мен просто ми изпортиха на админа. Кой? Един от нашата, т.е. първият от нашата. Ме изпорти на админа. Аз вече... Тук. Ето го, виждам го. Да се покажа. Беги бе, мангал. Няма да се закача с човек, който не е хак. Този дори не ме е гръмнал с калхашника. Един админ в сервера, те няма да гледа. Нали не от нашата админа? Дано да не. Че да не ме гледа. Така. Къде си бе? Той може да гледа бе. Ама той може да е спектейтър. Което спектейтва да е админа. Аз мога да гърмя през едната, сега ще ви кажа, мога да гърмя, обаче... Чакай го малко да се осъзнай. Нали чоча? Да, просто не ме гърмя през едната, защото така се... издавам с мен. Видят си хакери. Виж мото е кой, пише кой той ме гледаше, нали беше мъртъв. Админа няма да ме. Нали няма да ме банеш, бе, админ? Не знам, аз не знам нищо. Паднеш ли ма? Ще намеря в някой друг сервер и още ти се пише. Сега. Но така, нищо ще видите, те са ми ще бани. Те сигурно не знаем командата за бан, защото още не ме е баннал. Ти ли идваш зад мене? Не, аз се разползвам с спид. Къде е уния, бе? Ето го, бе. Уби ма, защото бях на ножка. В нашата база. Добре. Какво е? Кой е? Как е? Аз гърна той не стои в това. Дали не е хак, не си знам. Добре, ние играем, сега имаме да отоне. Не играем, но... Да го оставят. Оставя. Сега. Горе! Скри се, бе. Добре да бяга. Просто сега да убия ли с нощта, бе? Ще бъде яко преди да клипа, дори да ме парнат, спирам клипа. Еро. Арица. Кой ще ми скачаше? Чили. Ари, Роско, щом ги взе, аз нямам клип. Сори. Не, един да ми беше останал. Аз съм... Има ли още? Един.
ID kicked and и бан. Тебе ли? Да. Добре. Нищо. Да, пусть беше, аз не чета пак. Ама то от тебе ми по-скоро. Аз колко много сервери са бан. Бягай! Още един хак. Но ще бъде готино по мен в един Аз- сервер аз- да има бан. Довиждане? Аз влизам роста, защото ме баннат. И тебе. Наистина трябваше да знаеш. Не мога да съм взимал, защото инсърта точно ще натиснеш. Пробвай с инсърта, кой излиза. Ако не съм много се гръмна. Чакай, аз също снимам. Чао.